Здравей, приятели! Виж ми тук. Аз видя едно кола е там. Казвай здравей, брат. Виж стил ми това е изоставено дърво. Ай, да! Това е изоставено дърво от много години. Да качиш там. Ай, от много години. Обърни камерата. Хора, тук сме сега на реката. Аха. Виж ми тук. Майко, Ригира. Покажи напред, Дани. Тук сме на реката. Да. И ако виждате, покажи. Ако виждате тази червена и сина кола, сигурно там са умрели. Ако знаете нещо, ни кажете. Май, да, ама няма да правим Facebook reel. Ето така. Yeah. I'm only gonna do it to my cousins. Хора, вижте сега, тук има едни бели неща, или дръпни са. Тук има сега едни бели неща. Да, и аз виждам. Лиз, I'm gonna tell you a story. Лиз, като аз, мен, and my cousins, моята майка, кака ми, чичо ми, Лиз ми тук, аз видях едно моратите, на водата. Хора, умрялото дете беше точно във водата. Не, ма. Тук покажи, че има гора. Пръчеш. Тук има гора. Да. Ма, има блоклукичи. Има моторист. Да, има мотор. Ама има блоклука. Има блоклук, хора. Да, има блоклук. Вижте манеш. Я покажи. Виж, хора, вижте за какво става за въпрос. Ето, добре ли? Ага. И сред такова. И сред океаните. Да, виж, майка ми е там, чичо ми, кака ми. Да. Ама виж ми, виж, блоклук. Има блоклук, още блоклукът, но бро има много блоклукът. Навсякъде има блоклук. Да, навсякъде. Майко. Това за какво става? За какво става това? Кажи малко. Тук има изоставени дрехи и неща. Дето не стават за нищо. Айде сега ще спи. But like and subscribe for a part 2. Bye!